Честит празник на всички трудещи се. Като се замислим какво правим и за какво се трудим, всичко е една голяма лъжа. 5 дена си даваме от живота да се трудим, 2 дена почиваме. А някои даже работят 6 дена, 1 ден почиват. Работим 45 години и накрая какво? Една пенсия. Не. Много хора не достигат до пенсия. Огледайте се около вас. 65-67 най-много. Ако някой проскочи тази бариера, то е голяма работа. Просто малко вземете и се замислете. Какво трябва да направим, за да бъдем по-добре, по-свободни и да бъдем по-добре в финансово. Ако не знаете, пишете ми, аз ще ви кажа. Ще ви запиша в моята организация, ще ви напъствам, за да знаете как, що да се обучите и да печелите хубави пари. Да имате свобода, да обикаляте където си искате, да работите както искате и да обръщате внимание на семейството си. Така че не чакайте. Който иска, нека да ми пише. Хубав ден!